всичко мина плавно, успешно накрая и, както казах, излизам с висше образование, спортен менеджмент, мога да бъда управленец, нали? Така че всичко лека по лека се идва на място. Ти можеш да учиш във всеки един вуз по света. Антон Иванов преди 10 дена каза, е по-добре щати, отколкото в НС, а ти мислиш по друг начин, защо? Ами така го чувствам. Така го чувствам. Имам доверие на учебното заведение, на Национална спортна академия, така че мисля, че направих правилния избор, което си личи и, както казах, мисля, че вътре, когато говорих, е, че в крайна сметка, независимо къде учиш, да вярваш в способностите си и ще се изучиш, няма как. Важно е какво правиш след това с това, което си научил. Господин Барбатов, казвате, че с тази диплома може да бъдете управленец. Това означава ли, че е стъпка, може би един ден да застанете начало на българския футболен съюз? Аз мога да бъда и министър с тази диплома. Нали? Трябва да се целиме високо, така че всичко за времето си сега все още играе в футбол. Той ще играе в футбол. Впоследствие ще видя какво ще решавам, но аз така се опитвам паралелно да правя всичките неща. Ще бъда на 37 години до година, така че лека по лека приключвам с футбола и впоследствие инструментите, които имам в случая моята диплома, ще ми помогне, ако реша да занимавам с управление на, нали, което ти каза, или пък мога да искам да съм министър, нали? Така че ще видим всичко с времето си.